За да влезете в системата, трябва да се логнете с потребителско име и парола. Потребителското име и парола е различно за всяко землище. Изчакайте докато се зареди картата. Скоростта на зареждане зависи от скоростта на вашия интернет. Следващата стъпка, която трябва да направите, е да кликнете на въвеждане на Shape файлове. По този начин ще въведете необработваемият слой в Shape формат. Дайте сливане на всички масиви, след което рязане с Shape. На екрана се визуализираха масивите за землището. Масивите са отцветени с различен цвят, като на един и същи ползвател са в един цвят. Неразпределените масиви са отцветени в лилаво. Кликнете върху неразпределен масив и дайте смяна на обработвател. Потвърдете с ОК, изберете конкретният ползвател и още един път дайте смяна на обработвател. По този начин разпределихте масива на конкретният ползвател. Имате възможност да преизчислите баланса, за да видите дали сте допълнили необходимите декари на конкретният посочен земеползвател, или да запишете в Shape формат самият масив, който току-що сте разпределили. Имате възможност да разпределяте и части от масиви. За целта ги маркирате. Задавате делене на масив, като преди това кликнете с десният клавиш на мишката. Сложете линията, която ще разделя, и посочете коя част от масива желаете да отрежете. Задайте конкретна площ и изчакайте системата да осъществи записа. Преизчислете отново баланса, за да видите дали необходимите декари на един ползвател са набавени. Като преди това сте го разпределили отново масива по показаният начин. Продължете по същия начин, докато разпределите всички масиви в землището. Прегледайте баланса. Виждате, че се отразиха разпределените площи. Следващата стъпка е да разпечатате справката за белите петна, която е необходима на общината. Разпечатайте и самите обработватели и техните масиви по имоти. След което разпечатайте и самите заглавни части на споразумението. Вашето споразумение е готово. Желаем ви приятна работа!